До една година булевард България и Симеоновско шосе ще са свързани с ново 6-лентово трасе. Ще е като новия участък на булевард Тодор Каблешков, който е част от целия проект. Завършването на вътрешните рингове, връзките с околовръстния път и северната скорост на тангента ще са мой основен приоритет. Това са булевард Рожен, булевард Ломско шосе, източната тангента и Илиянско шосе. Всички тези обекти са ключови за следващия мандат, но най-важната ни задача е завършването на околовръстния път от булевард България до Люлин. През 2024 година столичната община ще е готова изцяло с планирането, затова настоявам държавата още в следващия бюджет да заложи започването на изграждането на цялостното трасе. С вашата подкрепа работим за София!